Здравейте, Неян, това е Неян и днес съм extra unemployed. Но не е по моя вина. Да, общо взето до сега не съм се задържал супер дълго на 9 to 5 или нещо такова, нали, като работа, в смисъл, да, защото завърших миналата година и от тогава, дълга история за дълго видео. Но да, общо взето не знам какво какво им е нали, показало на тези хора, че могат да се държат по този начин, нали, но търпението ми започва да се изчерпва като цяло. Някакси не стига, че просто трябва да се хванеш нали, на някаква позиция, дето дори не знаеш какво правиш. В по-голямата част от времето просто седиш и си. А и освен това, просто ти губят времето. В смисъл, и без да го работиш това нещо. Нали, просто идеята е нали, да отидеш на интервю, нали, подаваш си обявата, подаваш си заявката нали, за работа, пращаш си CV-то, така, нали, с идеята да те поканят на интервю. И ако те одобрят, си поканен на интервю. Обаче, трябва да чакаш половин час по някаква причина, нали, другите кандидати да се изтекат, вместо да те поканят нали, на индивидуално интервю. След което нали, започваме съвсем другата игра на котка и мишка, в която просто са добре, много ни харесахте на интервюто, ще ви се обадим по-късно. Защо? Вместо просто да те наемат тук и сега, нали, за да можеш да си стартираш живота, защото някакси нещата зависят от тази работа и от това да имаш договор за работа в някои случаи. Ще говоря за тези случаи в други видеа като цяло. Но да, по-добре е да имаш трудов договор за много неща. Не, те те бавят, нали. Харесвахте ни, обаче ще ви извъднем пак, нали, допълнително. Просто ме найми веднага, нали. Да. Да, и ето защо бумерите наричат Gen Z мързеливи, защото просто нямаме търпението на миналите поколения и като цяло миналите поколения не е трябвало да се занимават с такъв булшит, но да, наречете ме мързелив, да, въпреки че съм готов да започна работа днес, тук и сега, вместо да седя по пижама. Както и да е, ще избутаме някакси. Пожелайте ми късмет, аз ви желая лек ден.